Здравейте, приятели! Аз съм Румина. Гледайте моите видеоклипове само в ефира на Fame TV. Очите казват ми, разбирам, да лъжеш не умееш ти, нали така? Дори отвътре да умирам, но всичко ще се промени. Жестоко, бил си с други жени, бил си с две, може би харесва ми. Жестоко, бил си толкова зле, SMS-ни турет харесва ми. Жестоко, бил си много ранив, твой проблем е по